тя не е с мен. Да, моето дете се стресира. Ма какво да ви говоря по-малко, аз живея от среща. Вие пак си живеете, усещате само, че вие знаете ли тук... Ама вие си признавате, че ги тровите и че задържавате не само техния живот, а и мой, и на детето ми, и на моите две... Не съм такъв убиец за децата в никакъв случай. Ама то може да стане без да искате. Не. Може да стане без да искате. Детенцето няма да влезе вътре. Така ли? А значи окей котката да влезе вътре и да изяде отровата. Добре, окей, добре. Ако котката не изяде отровата и я разнесе на някъде, да кажем с слабичката, и Антония както пипа всичко в момента, ти си го сложи. Виждали сте как една котка влиза вътре? Да, виждали сме, много добре сме виждали, защото с това се занимаваме. И умира на мотора. Да, но това е нещастен случай, а вашето е умишлено престъпление. Еми да. Няма да го стълкуваме както искаме, истината е една. Тие господа гражданите, които не се грижат за котките си... А вие не сте ли гражданин и вашето задължение да е също да се грижите за котките? Еми, вижте какво, не бива да влизат в моя дом. В моя двор не бива да влезе. Вашия двор наистина е ваша собственост и вие сте длъжен да направите така, че те да нямат достъп до вътре, а не да полагате отрова, за да не влизате. Законът е ясен. Никой няма право да поврежда и да трови котки. Това ли, че детето ми, ако влезне вътре? Не може да влезе. Защото ако реши, че иска нещо и си изгуби играчката вътре и се размръкне. Не може да влезе. Ако реши да влезе, това означава, че моето дете ще подложи. Това години наред. Ние живея тук от 50-60 години. Никой вие сте от една година, за да е такова впечатление. Добре. Няма да се. Ама тя е детенце, може да си хвърли играчката, да каже, няма как влизат, да си хвърли играчката. Хвърлят, че влизат вътре, заповядите деца, взимат си играчките и излизат. И пак играят. Не, аз не бих понечила да влеза в нечий двор без разрешение, както не желая никой да ми влезе в моята къща без разрешение. Което е... Да, но вие застрашавате не само живота на личните котки. Вижте какво. Ще ме накажете за тази работа, но... Това е отговорност, която вие трябва да си подсете. Но, по-малко говорете. Моля, защо да говоря по-малко? Чакайте, че вам кой ще каже, господина. Защо да говоря по-малко? Ще ви кажа, че в двор...